Тъй като тук ще има тапет на тази стена, преди да залепя тапета, това трябва да го изравня с гипсова шпакловка. И по традиция това е едно нещо, което правя за първи път. Не съм рекламно лице на Боро, просто това има в най-близкия магазин. Четем. Приложение. Гипсовата шпакловка е предназначена за вътрешни стени и сухи помещения. За направата на шпакловки върху повърхности от бетон, газобетон, варопясъчни, вароциментово-пясъчни, цементопясъчни и така нататък мазилки или какво си. С нормална влажност на въздуха. Начин на работа. Шпакловъчната смес се приготвя чрез смесването на 1 кг суха смес с 450 до 550 мл вода. Смесването се извършва с нерадястващи съдове с такъв обем, че готовата смес да се изразходва до 25 минути след смесването с водата. В съда се налива необходимото количество вода, след което се изсипва предварително претегленото количество суха гипсова шпакловка. И те сега ще трябва да го мера с везна кухненска. Разбърка се 2-3 минути, оставя се в покой 3-4 минути, разбърка се още веднъж и сместа е готова за работа. Работи се при температура от 5 до 30 градуса. Препоръчва се преди нанасянето на шпакловката основите да се грундират с боро-грунт. Аз съм ги грундирал, който е дълбоко проникващ и ги заздравява, като ги оставя дишащи. Забележка, шпакловката е готова за работа. Не се препоръчва да се добавят гипс, цимент, пясък и други, тъй като това ще доведе до влошаване на качеството. Разходна норма върху мазилка от 260 грама на квадрат и така нататък. Еми добре, значи да си отсипа 1 кг суха смес в някакво канче и да разбъркаме с половин кило вода и да видим какво ще стане. Аз искам грама да е, не децилитри. 1116 грама, значи кило. Съд. Кошче за гипсова шпакловка 1,50. Петдесет мл вода. Разбърква се 2-3 минути, само че с какво се разбърква? На ръка или с машинка? Защото аз имам и машинка. С инструмент клечка. Дали пък да не пробвам с дрелката? Но това долу си е сух. Аз ще му добавя още малко вода, па да става каквото ще е. Ако стане рядко, ще добавя смес и готово. Добре, да го оставим да зрее. Тук съм се залепил с стик с 4 винта, които държат капачката на разпределителната кутия, за да може някой ден, ако трябва да се отваря, като се начупи тук шпакловката, главичките на винтовете, като се отлепите всичко, да не се промисли си. Гипси да може да се отбие. С майко, аз наистина съм само мечтател. И толкова в моите мечти ток няма. И толкова аз вярвам, че човека е създаден. И толкова да обича и да мечтае. И толкова скоро идва инкасаторката да замери мечтите ми в киловат. Мечтомера ми ръждя са.
С листрията е по-лесно. Ще отбирате както повчето. Само мечтател и толкова, ако в моите мечти ток няма. И толкова, аз вярвам, че човека е създаден. И толкова, да обича и да мечтае. Майки и бащи, ние си знаем, не ни съдете толкова жестоко. Нека по-немаличко помечтаем и толкова, преди да дойде сметката за тока. И толкова, майко, аз наистина съм само мечтател. И толкова, ако в моите мечти ток няма. И толкова, аз вярвам, че човека е създаден. И толкова, да обича и да мечтае. Къде загубихте крилете си? Къде загубихте крилете си? Къде загубихте крилете си? Остана само перушината. Къде загубихте крилете си? Къде загубихте крилете си? Къде загубихте крилете си? Остана само перушината. Остана само перушината. Остана само перушината.